Моят баща не можа да държи свободата, аз пък видях свободата. Майка ми казваше, аз никога не съм видял, преподавам цял живот за стиховата, да не съм видял Египет, пирамидите и ще завиди, можа да ги види никога. Аз ще да ги видя, много чест. Да видят младите хора вкуса на свободата, дали ще могат да го оценят. Искам да ви кажа, че е страшно положението ни. Един Станишев каза, че който се интересува от света е луд. Също време го каза Хрущов. Който се интересува от против студиото е луд. Тогава полковник се обляха бели манти, станаха психиатри. Това, което преживява населението от Берлин до Владивосток, е нещо, което стотици милиони, и то качествени хора, и то положителни хора, дадаха живот си в най-страшни условия, по концлагерите на Гулаг, и в Китай, и в Русия, и в Петър, и в България. За тези работи нашия парламент е пълен с странни същества, които не искат да се говорят за този въпрос. Един млад човек може да стане социалист и комунист, ама той не е престъпник, той е, нали, на младите години човек като социалист, ако не е социалист, няма сърце, казва поговорката. Но ако след 30 години продължава да бъде комунист, значи няма акъл. Така тая поговорка. У нас, за съжаление, не се говори нищо за миналото, примълчава се. Тук нося една малка книжка от Ален Безансон, френски писател, който пише Нещастието на века. Тая книга ви препоръчвам. Той също го е страх да каже истината, но намеква. Защо казва пропаганда против нацизма, 60 години продължава да расте, все повече пиеси, филми, коментари, а за комунизма нещата затихват. 20 години. Защо? Какво става? Мога да ви подскажа, че комунизма никога не е могло да съществува без помощта на да бъде игран като пари партньор, скоро поискава и пак даваха. За това, че не е Антанта е подкрепа не белогвардейците, а болшевиките. И нито Ленин, нито Сталин са могли да бъдат на власт, нито Хрущов, без външна подкрепа. И бай точно каза, че с мен търгуват, ме признават. Нали? Той намекваше. Тук е вината на останалия свят, който също днес много добре знае кои са в БСП и кои са в парламента и кой какъв е. Но явно светът... Не само защо не само, разбира се. Те са навсякъде. Те са навсякъде. И в книгата на Георги Андреев България или мафията е много хубаво казано. Щом организираш една организация, каквато да е тя, те вкарват своите хора вътре, почват да викат вашите лозунги по-силно от вас, изместват ви и превземат вашата партия или организация и вас да отпускат.